И здравейте, аз съм малко търге. Днес снимам на Майнкрафти. Като по случай Хелоуин ще направим страшна къща, горе-долу, с подземия, капани и такива неща. И ще я правим със сигурност към 2 епизода, защото това просто ще бъде доста голямо. И почваме. Първо мисля да изравня земята, защото тук тази голяма бабуна, ако я няма, ще стане много по-добро за използване. Survival май ще е по-добра всяка лопата. Но нищо, ще го свърша. Както за начало, мисля... Айде. Айде, най-накрая. Така. Като за начало, мисля да си взема спрос дървото. Така, малко cobblestone имам и ето така по-страшния блок. Така, първо правиме 4 на як cobblestone. Правим така. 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 SMS! Ой. SMS. Получих SMS. То са ни SMS. 2. Така. Правим така. После отново 4 надолу. След като го направим... Нещо сбърках. Да. Ето какво се сбъркал. Ето така. Ой, да, верно, той е 2 блока. И така, значи ще го сложиме. И това ще го дръпнем. Ето така. Така почва да изглежда като къща. После мисля така да я направим. И сме готови. 3, 4. Тук. Отново дигаме 3 на 2. Почти сме готови. Да. Като за под ще сложим... Не знам, може би... Става много добре.
и къща на Димитър. Малко по-разкрасим хип-хопът ни. И това защото не е така. Слагаме малко хип-хоп тук, и тук ще бъде прозорец. Тук ще има инстибитъри. Да има къща. Яка къща. Яка. Това. Почти сме готови. Мисля да ви спестя тази стена. И така пък направих това покривът нов. Значи, ей тук трябва да бъде така, ще бъде ей така, го измислих. Къщата ще бъде на 2 етажа, като включва и таван. Без таван никъде не става. Ей така. Той ще стане кофти таван. Добър кофти таван. Аз обичам кофти тавани. И стъклюй. Малка спретна така шторка. 8000 литри отпред. И тук са готови. Така, първи етаж. Само трябва да сложим страшен интериор, който няма да е толкова зле. Ще сложи малко сгъстали лампи. Само да напиша